Добър вечер на всички, които имат привилегията да бъдат в свободна зона с мен, Георги Коритаров. Има достатъчно поводи, и то много сериозни, да говорим за това, което се случи в България. Днес на заседанието на парламента социалистическата фракция се компрометира, ако не изцяло, то твърде сериозно в непоследователното си отношение към правителството на Пламен Орешарски от гледна точка на морално-политическата си подкрепа за него. Въпреки че кабинетът е с приета оставка и на практика е правителство преминало през приета от Народното събрание оставка, идеята за актуализация на държавния бюджет, както и на бюджета на Националната здравноосигурителна каса, по-скоро отразяват една друга линия на подкрепа. Линията на подкрепа на водената от кабинета политика, линията на подкрепа за експертната същност на това правителство, съставено с мандата на БСП. И тъкмо в това отношение Коалиция за България показа своята безпринципност и непоследователност с обстоятелството, че отказа подкрепа за идеята за актуализация на бюджета. Малко по-късно Атанас Мерджанов, председател на парламентарната група на Коалиция за България, бе отишъл при премиера, за да го убеждава да оттегли като министър-председател законопроекта за актуализация на държавния бюджет. И тук, може би няколко часа след като коалиционният партньор на БСП доскоро, Движението за права и свободи, зашлеви оглушителна политическа плесница на Коалиция за България с това, че застана зад правителството в подкрепа на идеята за актуализация на бюджета и заедно с ГЕРБ насрочиха извънредно заседание за вторник. Часове по-късно премиер Орешарски зашлеви плесник от другата страна на, образно казано, по другата буза на Коалиция за България, с това, че отказа да оттегли актуализацията си. Не това обаче ще бъде тема на разговора ни тази вечер. Тази вечер ще говорим за един друг конфликт с световна значимост. Конфликт, който става все по-изострен и по-изострен. Това е продължаващата, ескалиращата руска агресия срещу Украйна. Днес вече идват новини от световни информационни средства за това, че Съединените щати твърдо са стъпили на доказателства за това, че Русия от нейна територия обстрелва украински позиции отвъд границата. Това не просто е разрастване на конфликта. След драмата с малайзийския самолет, който наистина стана възможен като трагедия заради подпалената от Руската федерация агресия и практическа война срещу Украйна, това, което се съобщава днес за обстрел от руска срещу украинска територия, е още по-тревожно обстоятелство. На този фон идва и едно изключително разбулване на това какво представлява пък руската пропагандна война срещу Украйна. Прави го известният, станал световно известен историк Андрей Зубов, който само до 1 юли беше професор в МГИМО, Московския държавен институт за международни отношения, и беше уволнен заради това, че остро критикува руската окупация на Крим. Нека да видим заглавието на това интервю. Какво илюстрира то? Историкът Андрей Зубов: бандеровци, това е пример за голямата лъжа на съветската система. Става дума за това, че с внушението за бандеровци като едва ли не политическа доминация в Киев при водената от правителството политика и при състава на кабинета до сега, се обвързват като синоним с едва ли не
прогерманска, профашистска политика на истинските бандеровци по време на Втората световна война. И историкът Андрей Зубов опровергава това, като казва, че Степан Бандера се е сражавал с тоталитарната съветска система, която унищожаваше всички граждани за всякакво инакомислие. Затова, казва Зубов, всеки опит да бъдат освободени тези граждани от страната вече беше елемент на справедливост. И в този смисъл бандеровското движение е много по-оправдано от гледна точка на морала, отколкото сталинската съветска държава. Защо ви чета това? Защото освен военна операция и окупация на територия от Украйна, Русия разгръща и мощна пропагандна война чрез медии. И се намират смели хора като този историк, професор Андрей Зубов, които се противопоставят. Независимо, че той е също руснак, той се противопоставя на тази пропаганда, защото освен, че е руснак, е и демократ. Усеща ли Украйна подкрепата на света? Това е темата тази вечер в разговора ми с посланика на Украйна, негово превъзходителство Микола Балтаджи. След секунди започваме. Добър вечер и добре дошли. Здравейте, добре заварили. Господин посланник, да започнем с едно актуално събитие, случило се в Киев. Премиерът Арсений Яценюк подаде оставка. Управляващата коалиция се разпадна поради обстоятелството, че две от партиите в нея, Удар и Свобода, напуснаха формата на коалицията. Това в каква степен крие риск не просто от дестабилизация, а риск да бъде намалена способността на Украйна да се противопоставя на руската агресия? Такъв риск съществува, но аз не бих го преувеличавал. Според мен все пак причината за това, че двете политически сили или групи се оттеглиха, е това, че в украинският парламент все по-трудно беше да се приемат закони, насочени за защитата на суверенитета, териториалната цялост на Украйна. И не в последния ред поради това, че за голямо съжаление там има и депутати, които откровенно симпатизират или даже подкрепват терористите и сепаратистите. И разбира се, че този парламент никак си не може да отразява обществените настроения в Украйна на фона на продължаваща се военна, информационна агресия от страната на Руската федерация и че трябва да се проведат предсрочни парламентарни избори. Каквито и без това бяха набелязани като цел във времето, те и така или иначе трябваше да се проведат. Да, всичко зависи, нали, от договорките между политическите сили, но сега всъщност ще видим как се развиват събитията. Арсений Яценюк си изказа позицията, той подаде отставката и сега задълженията на министър-председателя изпълнява господин Гройсман. Володимир Гройсман. Така. Беше заместник-председател на правителството. Така. Но по принцип това, че управляваща коалиция се разпадна, това според Конституцията не е правно основание правителството да си подаде отставка. Все пак си има процедура
и тя трябва да бъде спазена. Значи в момента е неговото изявление на министър-председателя в Радата и в продължение на 10 дена този въпрос трябва да бъде решен, т.е. трябва да се гласува. Но имам съмнението дали всички ще подкрепят отставката на господин Яценюк, защото според мен той е един политик и добър менеджер с визия, който добре разбира нещата и ги води и който е наясно, че поемайки този ангажимент като министър-председател в това много трудно време, той не може да разчита на висок рейтинг в обществото. Казахте, че така или иначе не е било възможно да се приемат закони и да се води достатъчно ефективна политика в защита на сигурността на Украйна. Причината в тези две партии ли се намира, които напуснаха, в Удар и в Свобода, или другаде? Причините са различни. Не мога да говоря това е еднозначно, като виждаме как се гласува в украинския парламент по много въпроси, които са актуални и пак касаят териториалната цялост. А сега е много важен въпросът за финансовата подкрепа на антитерористическата операция, на украинската армия. Бюджетът също в момента се разглежда или преглежда, по-правилно би било казано. И тук гледаме, че там нула. Има за мир и солидарност една нова прокремлевска група, създадена. Комунистите също и голямата част от регионите също гласуват против. Или не вземат въобще участието в гласуването. Но и между искам само да си приключим мисълта, че по принцип и в групите, които съставяват тази управляваща коалиция, също си имат свои виждания. Например, Удар си смята, че трябва да бъдат взети под внимание техните предложения, които не са били взети от правителството. Естествено, те си имат правото. Това си и демокрация, или пък другата политическа сила, Батькивщина или Свобода. Това всичко си и демокрация и трябва да се търси консенсус по различни важни за държавата и за обществото като цяло въпроси. Имате ли впечатление дали оставката на Яценюк и разформироването на управляващата коалиция са станали вече повод за нова пропагандна кампания от страна на руски медии? Аз днес не следих какво е в руските медии, но по принцип това може да бъде естествено добър аргумент за руската страна, че ето пак вижте, те не контролират ситуацията, те не са способни да управляват и ние това ви го казваме отдавно. Всъщност, щом така, то нашата намеса е оправдана. И имам предвид това, което стана и в Крим, и това, което... Това имам предвид като аргумент. И в източната част на Украйна, защото винаги се бламираше нашето правителство, новото правителство, за чието неспособността му да контролира ситуацията там, което не е вярно. Да кажат, виждате ли, те не са в състояние да управляват, да гарантират сигурност на руското население и на всички граждани и затова интервенираме. Абсолютно. Или пък още сега е новата идея пък да се вкарат вече миротворчески контингент. И то кой да бъде? Естествено руски. Тоест тези неща по принцип се ползват от руските политици, управляващи и естествено от руската пропагандна машина. Достатъчно сериозни ли са основанията да бъде забранена комунистическата партия в Украйна? Прочетох, че президентът е подписал указ за забраната. Що се касае парламента, то там е спазена процедурата. Знаете, че неотдавно е спряна дейността на фракцията там, доколкото според регламента и Конституцията всъщност намалението на участниците на тази група е основанието за тя да бъде приключена като група в парламента, но същевременно върви заседанието в Киевският съд, там ще бъде взето решението, защото има доста доказателства за това, повече от 300 в момента,
акумулирани от украинските правоохранителни структури, за това, че аз не говоря за миналото, това е един друг въпрос. Аз говоря само за сегашната ситуация, като е доказано тяхната съпричастност към финансирането, към помощта на терористите. Сега пък неотдавно така нареченият председател на парламента, пак така нареченият парламент и така наречената Луганска народна република, също е оглавен от член на Комунистическата партия, от комунист. Тоест това е недопустимо в едно общество, демократично общество, на държава, която в момента се бори за своята независимост, за териториалната цялост, да има една политическа сила, която откровенно подкрепва агресора и окупатора и сепаратистите. Така че основното е всичко да мине по един законен път, за да няма спекулации, защото спекулации винаги ще има и от руската страна, и някои сили в Европейския парламент вече говорят за това, че тук не се спазва демокрацията в Украина, че това не е справедливо, че за тях са 3 милиона избиратели и така нататък. Но мисля, че избирателите също, аз сега не бих предвиждал, но не всичко нека да се прави в рамките на украинското законодателство и юридическите процедури, но мисля, че след това те са сега имат много нисък рейтинг и избирателите ще имат възможността на предсрочните парламентарни избори да си изкажат тяхната дума по въпроса. Можем ли обаче да направим един паралел? Той идва малко странно, но доста натрапчиво. Комунистическата партия на Съветския съюз беше забранена след като приключи опита за преврат срещу Михаил Горбачов, който започна на 19 август 1991 година и продължи 3 дни. И поради това, че КПСС в голямата си част като лидери и като структури застана зад преврата и беше антидемократичен фактор и фактор на дестабилизация, беше забранена. Сега Комунистическата партия на Украина се превръща в фактор, който колаборира с агресора. Общото е комунистически. Общото е, вижте, всяка една партия трябва да функционира в интереса на обществото и на нацията. И конституцията на страната. И на страната и да се спазват законите, които в момента го нямаме. Може би и паралел може да се направи, въпреки че са различни времена. Сега са други времена при нас. Различни времена, но същото коварство. Това е за нас неразбираемо, абсолютно. Всъщност да имаш такава мощна пета колона в една независима държава в този драматичен момент за Украина, това е направо нещо особено. Така че мисля, че това решение се подкрепва не само от инициаторите, не само от десните сили, защото обикновено се казва, че противниците на комунисти са десните, нали? Да, едва ли това се подкрепва от цялото украинско общество, защото виждате сега, ние имаме неприкрита, ще говорим за това повече, агресия от страната на Руската федерация, хибридна война, наричате, нали, различно, но през това време да имаш една политическа партия, да имаш депутати в парламента, които подкрепят сепаратистите, това е нонсенс и това не може да се толерира в обществото. Прилича ми на поведението на аналога на Национал-социалистическата партия в Судетската област, в бивша Чехословакия, които са подготвили на практика отделянето на Судетите и присъединяването им към Германия през 1938 година. Поведението на украинската компартия прилича на това? Вижте, поведението на Украинската комунистическа партия, повтарям, не може да бъде толерирано, защото все пак цената на украинската независимост виждате колко е висока. Изборихме я мирно тогава стана. И комунистите, между прочим, подкрепваха. Те бяха
И те бяха забранени. Те бяха забранени и още по времето на президент Кралчук. И те отначало, по принцип, по някои въпроси, нали, те бяха много често, бяха както и социалисти в парламента. След това и социалистите го напуснаха. Това беше реакцията, нали, на обществото, на избирателите. Те останаха, но виждате, всъщност това, което те го декларираха, и практическите действия са две големи разлики, както се говори в град Одеса. И всъщност двойните стандарти, които се изповядват от тях, те нямат нищо общо с защитата на хората, които те пак се позиционират като защитники на интересите, нали, на обикновените хора, работници, селяни, както си и било по едно време. Така че паралели може да се провеждат, но все пак искам да подчертая, че други времена, други условия и друга специфика. Да, но в крайна сметка има много сходен резултат. В случая с Украйна не е доведен до крайност, но така или иначе посоката е ескалация на руската агресия. Ето, най-смущаващото от последните дни са съобщенията за обстрел от руска страна на украински позиции, значи през границата. Доколкото знам, има и съобщения в тази посока и вие също имате пред себе си подобна информация. Да, за голямо съжаление, даже след свалянето на пътническият самолет от малайзийските авиалинии, Руската федерация продължава агресията срещу Украйна, пращайки и модерни въоръжения, тежко въоръжение, ракетни комплекси, пращайки войници. И ние водим сериозен мониторинг за това. Ето само няколко примера да ви дам. За последния ден от украинските граничари са свалени 3 безпилотни апарати без опознавателни знаци. Два в Луганска област и един в Харковска област. Тоест по такъв начин руските разузнавателни служби и разузнаването извършват незаконни действия на територията на Украйна. Вчера от 6 часа до 11 часа от територията на Русия 2 пъти бе обстрелян КПП Маринивка. Това е в Донецка област от миномети, установки, град, артилерия. Естествено, това продължава и в други места. И пак с нощи от територията на Руската федерация са били обстреляни позициите на украинските граничари в район, пак в Луганската област. 5 пъти е бил извършен залпов огън с система град. Може да си представите, в мирно време от страната на Руската федерация се обстрелява територията на Украйна. Казвате нещо особено. В мирно време. Мирно ли е все още времето? Това не е ли подготовка за много по-агресивни руски действия? Това е естествено, че подготовка, но много е важно, че терористите стрелят по територията на Руската федерация, провокирайки отговор. Това е проблема. Те стрелят срещу украинските войници, те стрелят срещу мирни квартали и канят руски оператори това да правят, нали, да го документират и да го пращат по руски медии и стрелят по територията на Руската федерация. Това са терористите, които предизвикват по този начин техните терористи, които са при нас. Да. Техните пратени от тях. Но пак във връзка с изявлението на заместник-министра на отбраната на Руската федерация, че от началото на юни са били зафиксирани 9 случая на обстрел от украинската страна на територията на Русия. Има официално изявление от украинската страна, че въоръжените сили на Украйна, поделенията на граничната служба и други легитимни силови структури на Украйна не стрелят по територията на Руска федерация и отново обръщаме вниманието на Русия и на световната общност за това, че такива провокационни обстрели от терористите се извършват системно, редовно. За това
да се провокират руските войници и те да откриват огън срещу Украина. Това е истината. И още един пример да ви посоча. Също неотдавно един руски войник, Андрей Балабанов, той пък премина на страната на Украина в знак на несъгласие с политиката на Русия и той потвърди, че руската страна изпраща в Украина кадрови военни и военни специалисти, въоръжение и бронирана военна техника. Това е, което не говоря за други факти, които са документирани, телефонни разговори, засечени от украинските разузнавателни служби и така нататък, които свидетелстват за това, че Русия продължава да извършва военна агресия срещу Украина. Имате ли представа дали се правят анализи в Украина, които да са насочени към това да се отговори на въпроса какво преследва Русия с поддържането на толкова висок интензитет на конфликт? С това, че праща кадрови военни, военна техника, обстрелва. Това не е поведение насочено към умиротворяване и към диалог. Това е поведение насочено към някакво друго решение. Имате ли отговор на въпроса към какво решение е насочено това руско поведение? Естествено, че такива изследвания и анализи в Украина се правят. Правят се от държавните структури и от независими експертни организации и експерти. Струва ми се, че след като този проект за създаването на нова Русия се провали, а това е очевиден факт, Кремлят избра курсът към максимална дестабилизация или дестабилизиране на ситуацията в Украина и виждате какво става. Всъщност терористите, и аз не виждам тук никаква логика, те съзнателно унищожават промишлени предприятия, те унищожават инфраструктура, мостови, железопътници, реколтата, около 200 хектара на реколта от тази година е унищожена от тях. И много други примери, които свидетелстват за това, че това не е, всичко се извършва не в посока към решаване, към мирно решаване или урегулиране на конфликта, а в обратната посока повече щети, повече проблеми да се създаде на сърцето на украинската индустрия, а то е там, Донбас е сърцето на нашата промишленост и така нататък. Не знам, пак ние сме говорили по въпроса каква е истинската цел на това или крайната цел. Виждате, че това не е случайно, защото през последно време много се говори от Русия за концепцията за руски мир, защита на рускоговорящите в чужбина и не само гражданите, но в по-широк контекст. И това не може да заплашва всички. Самолетът сега, който и беше свален, ние дадохме достатъчно доказателства за причастността на терористите, подкрепване и въоръжение, добре въоръжение от Русия към този терористичен акт, но това всъщност окончателното решение и вердикта трябва да вземе комисията, която работи от независими експерти, ИКАО, международни експерти, украински експерти и така нататък. А крайната цел, вижте, това е все пак нещо, което не се говори от руските медии, не се говори от руските политици по ясни причини, но искам да кажа едно, което аз неотдавно, една много добра пословица научих от Салтиков-Щедрин. Да, това е. Той е много известен руски сатиричен писател. Така е. И той бе казал, че ако се говори за патриотизъм, значи тук е нещо откраднато. Да. Много добре казано, сякаш че е днес казано. Да, това е стойността на великите писатели, дори преди столетия да казват неща, които звучат актуално. Тук ще направим кратка пауза за реклами.
Вие гледате предаването Свободна зона. Продължаваме разговора с посланника на Украйна Микола Балтаджи. Светът заговори, особено Холандия и Съединените щати, за това, че трябва да има още по-силни санкции срещу Русия, нещо, което е логично. Създава ли се усещане за консолидация на света по тази тема? Да, създава се и вижте, и имам усещането същото, защото свалянето на самолета в небето над Донбас стигна в акцептирането от Европа и от света на тази криза в Украйна и на войната, която я води от Русия срещу Украйна, до една точка, където връщане няма. И заради това Европейския съюз и други държави много добре разбраха, че тероризмът не е локално нещо. Това, което го извършва сега Русия срещу Украйна, засяга цяла Европа и целия свят. Това всъщност е един глобален проблем. И може би това е основната причина, която мотивира и Европейския съюз. Ето днес знаете, че и беше взето решение за засилване на икономическите санкции, което е правилно решение и крачка в правилна посока. И редица държави въвеждат собствени санкции срещу Русия, срещу физически, частни лица и юридически лица. Но според нас санкциите трябва да бъдат те не са самоцел и не са, те са насочени преди всичко да се спрат агресивните действия на Руската федерация. И защото иначе имаме престъпление без наказание, както перифразирайки Достоевски, и ние се надяваме, че тази линия ще бъде продължена, че Европейският съюз ще бъде по-консолидиран. Всички държави членки това го разбират, надявам се, и ще бъдат по-консолидирани и действията и с Америка, и с другите държави, защото друг начин няма. Трябва да се търси противодействие и да се мисли, че тероризмът, а Русия всъщност е спонсор на международния тероризъм. Вместо тя да се бори с него според нейните задължения, тя го подхранва. Това е сериозна заплаха за всички нас. Когато казвате, че кризата е доведена до състояние, от което връщане назад няма, този конфликт. Аз имах предвид, господин Коретаров, повече акцептирането от държавите на кризата и на причините и така нататък. Повече за това аз имах Но така или иначе, идеята за санкции е всъщност идея за противодействие на агресията на Русия и за това да се покаже на Кремъл какъв образ има пред света, каква заплаха е за света, но дали санкции ще направят така, че Москва да отстъпи? Вижте, до сега Москва продължава, въпреки че имаше такива санкции и въпреки че определени сигнали за загубите, за руската икономика и за частни лица, за банки и така нататък вече съществуват и се излъчват. Но мисля, че няма, господин Коретаров, друг инструмент. Има ли друг някой инструмент? Кой? Обединените нации, където Русия притежава правото на вето, това няма да функционира. Значи остава Европейският съюз, а Русия е стратегически партньор за Европейския съюз, както между впрочем и Украйна. Остават другите държави, а в случая държавите, които най-вече пострадаха, защото техните граждани най-вече загинаха при катастрофата на тази ужасната драма, която стана. Заради това може да бъде извършено и по линия на Европейския съюз, от държави, по линия и други организации. Това е.
Казахте, че Русия има право на вето в Съвета за сигурност, тъй като е постоянен член. И това е така. Тя се е възползвала неведнъж при такива кризи. Обаче не мога да не отбележа, че тъкмо по темата за сваления самолет и Русия подкрепи резолюция за това да се направи обективно разследване. Дали това не е просто една игра, един вид ние не сме против въобще, ето вижте, приемаме, това е първата консенсусна резолюция, подкрепена от всички в условия на такава криза, макар че става дума за провеждане на разследване. Но се случи. Дали да търсим някакъв подтекст в това? Опит да се прехвърля вина, да се спечели време, да се покаже така готовност за сътрудничество с света. Какво направиха руснаците? Аз мисля, че това беше направено в това число и в ООН по друг начин и като се дискутираше въпроса в друг формат. В даденият случай, доколкото самият проект не беше насочен срещу Русия, а в едно неутрално пространство. Неутрално е. Да, там се изразява подкрепата от световната общност за едно обективно и прозрачно разследване. В това имат интерес всички държави и ние преди всичко Украйна. Така че тук не виждам някакъв да има подтекст от страната на руската дипломация, но прави сте вие в това, че всъщност от самото начало беше направен опит да се прехвърли вината върху Украйна. И от лидерът, от руският лидер, и от руските управляващи. За медиите аз не говоря, има много измислени версии. Целта им да дискредитира украинското правителство, да обвини, да прехвърли отговорността на украинската страна. Като фактор за дестабилизация, вместо да признаят, че са те. Да. Как се развива историята с правозащитничката Савченко? Вижте, тя е военнослужаща офицер, жена, която беше завзета от сепаратистите и нелегално предадена в Руската федерация. В момента тя се намира в Воронеж, следственият изолятор, така по руската класификация. И днес съдът отказа молбата на адвокатите и да бъде освободена срещу 500 000 рубли и продължиха затвора до ареста до 30 август. Тя се обвинява в уж причастността към убийство на двама руски журналисти. Абсолютно безпочвено обвинение, но и което е нелегитимно и което нарушава и всички норми на международното право и хуманитарно право, и консулската конвенция, и двустранните наши спогодби с Руската федерация, че всъщност тя беше предадена нелегално, сложен чувал върху главата, а позицията, отговора на Руската федерация беше, че те я открили там сред беженците в Руската федерация, сред украинските беженци, нали, от този регион, от източна Украина напуснали страната. Тя е била там, което не отговаря на действителността. След 10-тият опит, като не се допускаше нашият консул, в края на краища той беше допуснат, и сега пък от днес пак не го допускат, не знам по какви причини. Цялата световна общност изиска освобождението на Надия Савченко, защото това не е единственият случай. Нека се сетим пак и за случая с украинският кинорежисьор Олег Сенцов, който беше завзет незаконно, пак арестуван и прехвърлен в Москва, той в момента е в Лефорто. Също са имаше руски опозиционер, много известен, който пред представителството на ООН в Киев беше задържан и върнат. Така е. Тоест, става дума, вижте, руснаците се чувстват там като дома си, да. Но това от другата страна свидетелства за
доброто сътрудничество между терористите, техните терористи пратени насам, с разузнавателните служби на Руската федерация. Това е. Как се разплита такъв възел обаче? Мирно решение не би могло да се очертае на хоризонта, без преди това Русия да осъзнае, че по силов път не може да постигне нищо и без да осъзнае, че започва да търпи тежки икономически загуби. Как да стане? Вижте, всеки разбира, че няма военно решение на конфликта. Ние нямаме гражданска война. Руснаците говорят за това и медиите, и управляващите там, че в Украина е един братоубийствен конфликт, така го наричат, нали, като незаконната власт води карателна, антитерористична, наказателна. Тя е наказателна, но тя е наказателна не срещу собственият народ, а срещу терористите, които мародерстват, които убиват, които пречат за един нормален, спокоен живот на хората. Така че в този смисъл тя е карателна. Но по принцип всеки един разбира, че няма изход, няма военен път. Единственият път е мирният. Все пак всяка една война приключва със той, но ние не бива да чакаме до края. Ние трябва да водим където е възможно, но пак повтарям, което е много важно, преговор или диалог не с терористите, не с терористическите тия републики, а с хората, които реално представяват и Донбаска област, и Луганска област. Осъществява се контакт, видеоконференции, нали, контактната група води разговори, там е задействан, ангажиран и бившият президент Леонид Кучма. Но естествено, че това е недостатъчно. В момента са необходимо разбиране, както вие отбелязахте, разбиране от Руската федерация преди всичко, че няма военен път за решаване на този конфликт и трябва да се сяда на маса така или иначе. Но не бива да се представяват така нещата, че тези хора, тези терористи, те представяват, даже се говори за народ, те говорят за ополченци, за още кого не знам си, че те са представяли Донбаски, Донец и Лугански народ и така нататък. Те майче представяват само себе си. Нека те да чуят какво казват жителите на освободеният Славянск за тях. Хората са заплашени, те в момента мобилизират вече млади хора от 14 години до пенсионери. Мобилизират да воюват срещу украинските войници. И други много такива незаконни действия се извършат. Нека тях те да питат как там те са обичани. Така че и Руската федерация трябва да спре спекулациите върху защитата на рускоговорещите в Украина. Нека да се приключи разговорът за някакви заплахи от други държави, от Америка, от Европейския съюз, от бандеровци, от фашисти. Нека да се говори там за защитата на рускоговорещите в самата Русия, повече от 100 милиона хора. А те там имат много проблеми. Само един пример. Повече от 40 хиляди руснаци през миналата година са обърнали на предмет, нали, за политически азил, за политическо убежище в чужбина. Второ место в света. Значи има проблеми с така наречената руска демокрация. Ето с какво трябва да се занимават управляващите в... Да. А ние с нашите проблеми ще се разберем. Стига тази намеса и стига да научат какво да правим. Сега обаче има нещо, което прави кризата в Украйна, руската агресия срещу Украйна много атипична. Като че ли такова нещо не се е случвало до сега. Свидетели сме на две фази от тази агресия. Първата фаза приключи, както бе популярно да се казва, без да гръмне пушка. Това беше окупацията на Крим. Това приличаше на присъединяването на Австрия от Хитлер или на Судетите по това време, също без оръжие, по силата на съглашения. Сега, втората фаза е въоръжения конфликт в източна Украйна. Ако, да речем, се намери решение за източна Украйна, остава първата фаза, която някакси е вън от обхвата на всякакви разговори в момента, поне не е публично.
руснаците не просто да бъдат накарани да спрат подкрепата си за сепаратистите в източна Украйна, а да се оттеглят от Крим, защото това е първоосновата на агресията. Как мислите да го направите? Това е един много сложен въпрос, но вижте, може би една от целите на Русия е с този конфликт, с откровената военна намеса в източна Украйна да се забрави Крим. И то не само от украинците. Точно това е целта, но от цялата световна общност. Разбира се. Да кажат, това е затворена страница. Да, и те така го говорят. Да. Така си го говорят, само че европейците време от време се сетят за това и последната резолюция на Европейския парламент е ярък пример за това. Така че, както Руската федерация да не се опитва да действа в тая посока, нали, дестабилизация на Украйна, източната част на Украйна, може би крайната цел все пак да се създаде някаква квази държава или не знам си, подобна на Приднестровието или на тези две образования в Грузия и така нататък. Украйна никога няма да забрави този проблем. Тя не е само го не забравила, но тя и действа, защото ние се обръщаме към международни съдебни инстанции по повод на Крим, на статуса на Крим. Там има тотално нарушение на правата на хората. Имам предвид преди всичко украинците и кримските татари. Те са там коренният народ. И всъщност, аз само казах за един пример, но там има хиляди примери, като украинците и руснаците се притесняват. Така че ние това няма да го забравим нищо. Но в цялата концепция, в цялата идеология на Руската федерация такъв опит се прави. Сега картинката е източна Украйна, а Крим, той вече забравете за това. Той си е изконно руски Крим. Но стига да се обърнем към историята, да видим доколко е той изконен е бил и колко години е бил той. Повече е бил украински. Значи в случая историята има значение, но не това е важното. Много по-важно е, че Крим олицетворява две нарушения. И то огромни. Първото нарушение е нарушението на договора от 1994 година, който гарантира териториалната цялост на Украйна, която включва и Крим. Срещу това Украйна да предаде ядреното си оръжие на Русия. Значи, това е изключително важен документ и с неговото нарушаване Русия показва, че изобщо не спазва собствените си подписи. И второто нарушение, това е нарушение на фундаментален принцип на международното право и на договорките от Хелзинки 1975 година. На практика Русия вкарва света връща го 40 години назад, преди Хелзинки. Така е. Аз бих посочил и редица други международни документи, които с военната инвазия и анексия Русия е ги нарушила. Но има един, между прочим, много интересен момент, който не се дискутира. Поне Руската федерация, естествено, това не е заинтересована. Вижте, през последно време те говорят за това, че украинските управляващи, вътрешният министър или пък други политици, не говоря за десния сектор, те са виновни всичко и те трябва да бъдат съдени според руското законодателство. Но сега вие казахте за две неща, които са нарушени от поне две, защото има двустранни спогодби. Двустранните също са погазени. Нали, и спогодбата за приятелство. Но има още вътрешни руски закони. Има наказателен кодекс, наказателен код на Руската федерация, който предвижда наказание за държавни лица, извършили такива неща. Има наказание за това и за медиите, които насаждат омраза. А това, което стана в Крим, чак до пляскането в Кремъл, това всичко става с подкрепата на парламента на Руската федерация. Спазва ли се тук руското
законодателство. Всичко е преобърнато, това забравено въобще. Сякаш, че го няма въобще. Да. А те говорят, че ние не си спазваме. Ние нарушаваме нещо срещу Руската федерация и те ще съдят, нали, украинските политици или военни по техните закони. Така че, мисля, че пак виждате, тук съдейства по принцип крадецът крещи, хваща крадеца, да. И не се вижда пак гредата в собственото око. Но убеден съм, че ако вече за тях международното право не действа, те иначе по друг начин го третират. Там, където им необходимо, те апелират към нормите на международно право. Това е нарушение на международното право. Тук в случая Крим, то беше погазено. Всички императивни норми. А щом така, то за какво спазване на вътрешното законодателство може да се говори, там прокурори, съдии и всички са техни. Тук е един проблем, който въобще остана извън вниманието ни. А той е много важен, защото много е важно за управляващите да представят, нали, в обществеността, през медиите, Украйна като все пак държава, която не си спазва международните спогодби. Да. Те даже бяха не обвинили, че ние сме нарушили Будапештинският меморандум. Стига се до такива неща. Следващата крачка може би вече не обвинят, че ние сме извършили агресия срещу тях. Ето, те не обвиняват, че стреляме по руска територия. Остава само да не обвинят, че Украйна праща наемници, праща въоръжение и модерна бойна техника в Руската федерация. Ако се следва тази логика. Това обаче е лакмус за нещо друго. Личности като Андрей Зубов показват, че макар и малобройна, руската демократична интелигенция се съпротивлява. Срещу режима на Путин има съпротива, макар и не малка. Макар и малка, по-точно казано. Вижте, аз свалям шапка като дипломат и като гражданин, нали, пред такива хора, мъжествени хора, които имат позиция, гражданска позиция, които виждат, че с тази авантюра всъщност Руската федерация върви в една невярна посока. И ако продължи, то може да станат много неприятни неща за Русия. И това, но за голямо съжаление, те са бели врани в руското общество. Тези хора, защото виждате, силна, консолидирана опозиция в обществото няма. Тези хора, които мислят като уважаемият професор Зубов, са ограничени, нямат никакъв достъп към медиите. Единственият път, единственият начин е интернет. Може би да има и други, но през интернет можеш да научиш за такива граждани, които не са съгласни с политиката, какво е да водиш война срещу един народ, който лично Путин го нарича братски народ и други политици. Това е нонсенс. Не може поне така цинично да се изявява за това. И заради той мисля, че това е един много сериозен проблем, който вие в момента засегнати, но мисля, че все пак все повече такива хора в Руската федерация разбират опасността на този курс, изповядван от руското ръководство, и това все пак ще се превръща в някаква критична маса. Да. И руското общество все пак в края на края ще оздрее до това разбиране. Благодаря ви за този разговор. Мой гост беше посланникът на Украйна, негово превъзходителство Микола Балтажи. С това се разделяме. След няколко минути останете с новините на TV+ и с девиза на предаването ни: "Пещерата прави свободата".